четвърт. С нощи тук бяхме свидетели на поредния драматичен матч на отбора на Ямбол. Милен Димитров вкара хубав кош. За съжаление, отново нашите са в ролята на губещ. Можеха и да спечелят матча срещу Спартак Плевен. Не им достигна най-вече опит и рутина. А може би и вяра, че могат да победят Спартак. Последните минути Хрисимир Димитров буквално ни излага. Възползваха се най-вече от грешките на ямболския тим и стигнаха до победата. Лига, знаете, че не правеше селекция за национална баскетболна лига, а за Милен Димитров отново 12 на 15. Папич Богдан Боев, любима за него позиция. Милен Димитров с две борби и Андриан Милчев излезе да получи много остър пас към Милен Димитров, който обаче се измъкна. Андриан Милчев. Много добро включване на ямболията. 5 минути стоят равностойно. Изостават 8 точки, верно, в резултата. Но стоят много добре. Милен Димитров. 4 точки за Асен и една борба. Кош с съди. Двубой, който събра в зала Диана близо 300 зрители. Васко Голов тук стреля. След това тръгна към след топката и взе борбата.